Един свят. Така е наречена първата изложба на Саймън на Стария континент. Идеята на автора е да провокира колкото се може повече хора да пътуват по света, защото в неговото разбиране, макар и разделяни от огромни разстояния и култури, хората по същество са еднакви, макар и понякога да не се разбират и да се карат за глупости. Любимата си снимка направих в Бутан, в един манастир, където успях да разговарям с един монах, който медитираше там в продължение на 3 години. Всъщност, тази история ме накара да започна да колекционирам други такива истории, практически от цял свят. Изобщо да събирам различни култури в глобален план, от различни понякога дори екзотични локации и да ги събирам заедно. Изобщо, чрез фотографията намирам един много добър начин да изразя себе си в историите, родени от живота на хората, които снимам. Сюжетите в тези фотоси не са обикновени. Правени са хиляди картини, за да се достигне до една единствена фотография, която да бъде изложена сега, и могат да бъдат видяни уникални кадри от целия свят, които са послания като че ли от други измерения, други светове, и в същото време ни казват, че проблемите на хората по целия свят са сходни, само формите са различни. Скоро Саймън заминава за Ню-Йорк, където смята да се установи за постоянно. Там той ще отнесе много любими фотоси от България, а най-любимата му снимка от всички е един нестинарски танц, който успял да направи тези дни на българското Черноморие.